Ние ще правим маникюр с UV гел лак. Дезинфекцираме ръцете на клиентката. Оглеждаме ги, за да видим дали има тънка нокътна плочка или дебела, дали ногтите не са препилени, дали има някакви други патологии. Ногтите са в нормално състояние. Дължината е съвсем малка. Леко ще ги изравним. Използваме еднократни пили на Сталекс. Те са еднократни основи и файлове с лепенка, които се залепят. Първо ще изпилим формата на нокътя, като започваме от най-късия нокът, за да можем спрямо него да направим и останалите да са равни. Междувременно изтръсваме от върха, за да не се събира прекалено много на ръцете и да не пречи. Задължително обръщаме ръката, за да проверим навсякъде ли всичко е равно. Да проверим ъглите на ногтите. Отварям крафт пакета с стерилизираните инструменти. Първото нещо, което ще направя, е да избутам кутикулата, за да се отвори отдолу джобче и работата с електрическа пила да е по-лесна. Кутикулата на клиентката е много тънка, така че избутвам съвсем леко, като внимавам да не зачервя кожата и в последствие да не предизвикаме порязвания или изтъняване на кожата. Също от крафт пакета извадих малка фреза торнадо, с която ще повдигна кутикулите и ще почистя валяците отстрани.
Тук започваме да изрязваме кутикулата много внимателно с клещи, като придържаме с едната ръка пръста, за да е неподвижен, защото се случва понякога клиентите да помръднат и в случая може да е фатално. Така изглеждат ногтите, след като е изрязана кутикулата. Аз използвам еднократни баф пилички, за да матирам ногтите, след като сме приключили с маникюра. Хубаво е матирането да стане в една посока, за да се повдигне най-горния слой на нокътя за по-добра сцепка с следващите материали. Важно е, за да няма отслойки по-късно, нокътната плочка да е матирана изцяло, да няма никъде пропуски, нито отстрани около валяците, нито около кутикулата, но трябва да става много внимателно, за да не нараним кожата. Аз използвам системата за работа на Коди, голям Nail Fresher, който обезмаслява нокътя. След това малък Nail Fresher, който дехидрира. И Ultra Bond. Много е важно внимателно да премахнем всички прашинки. Това е малкия Nail Fresher. Съвсем леко изцеждаме четката. Той се нанася на цялата нокътна плочка, за да може да дехидратира добре. Ако виждаме, че клиента има много мазна нокътна плочка и Nail Fresher-а изсъхва и побелява веднага след като сме го нанесли, можем да нанесем втори път. Това е Ultra Bond или праймер. Без киселинен. Ние го нанасяме много внимателно, като се стараем да не докосваме кожата, защото праймерите киселини и безкиселини увреждат
кожата на клиента. Него винаги трябва да го нанасяме с максимално изцедена полусуха четка на ноготя, съвсем тънък слой. Това е резултата. Използвам база Милано. Тя е каучукова гъста база. Нанасяме я в един слой. Ногтите нямат нужда от изравняване, така че един среден, нормален слой база. Аз си помагам с тънка четка, когато трябва да разнеса базата плътно около кутикулата, за да не изцапам. Базата се полимеризира за 60 секунди, като аз изпичам всяко ногтче по-отделно. Така най-добре можем да изпечем материала и да не се притесняваме, че докато лакираме втори или трети нокът, на първия вече ще се разтече, там ще влезе под кутикула, ще изцапаме кожата на клиента и така нататък. Започвам да нанасям цвета. Много красив есенен цвят. Нанасяме го винаги в два слоя. Първия слой е по-тъничък. Втория е изравняващ. Изравняващ цвета. Пак си помагам с тънката четка.
На всяка ръка две от нокътчетата ще са в телесен цвят и върху тях ще има интересна есенна декорация. За пръстчетата в телесен цвят ще използваме база, цветна база, която е доста гъста. Под нея винаги се поставя безцветна прозрачна база, в случая Милано. И за да се самоизравни базата, обръщаме пръстчетата надолу, изчакваме няколко секунди, като внимаваме положението на апекса да е правилно. И след това полимеризираме за 60 секунди. Това е резултата в макро преди декорацията. Тук клиентката си избра златно фолио и отгоре нарисувани черни есенни цветчета. Фолиото се отпечатва върху лепкав слой, като предварително е махнат лепкавия слой на базата. И съм нанесла само на местата, където искам да се отпечата фолиото, малки чертички от база, които са изпечени, и върху техния лепкав слой отбелязваме ето тези малки елементи. Номера на четката е 002. За да ми е по-лесно, използвам от пръстенчетата за мегопластика, или по-точно за лепилото в мегопластиката, защото е много удобно, когато рисуваш с един цвят и цвета стои на пръста. Тук вече нанасяме топ. Отново Strong от Милано.
Топа вече нанасяме на повечко пръщчета, защото той не се разтича. В казуса към заданието имаше въпрос какво бихме посъветвали клиенти, които са с доста напукани ръце и нацепени ногти. Терапията, която бих препоръчала на такива клиенти, е парафинотерапия за ръце, както и специални масла, в повечето случаи етерични масла с витамини, които могат да се втриват ежедневно в ногтите и съответно да не се слага покритие върху тези ногти, докато не израснат и не се заздравят, защото в повечето случаи нацепени ногти значи силно препилени ногти, в зависимост от какво са нацепени. Те могат да бъдат нацепени и от отдиране на гелово покритие, което също въобще не е добре за ногтите. Така че парафинотерапия, ежедневно използване на хидратиращи кремове за ръце, особено през зимата, и масло за ногтите би било подходящ избор. Това е крайният резултат, сниман на макрокамера.